Добре дошли във Форум International през ИТВ. Аз съм Венелина Пеева и в момента се намираме пред театър Аржентина в Рим. Днес Бойко Кръстанов ще представи част от пиесата «Медея, майка ми». Бойко, ти си известен най-вече с ролята на Данил Стъклен дом. Във филма игра «Рамо до рамо» с актьори като Стефан Данаилов и Елена Петрова. Бяха ли те пример за теб и какво успя да научиш от тях? Гледаш да като работиш с други актьори, независимо от техния статус какъв е. И аз поне така си мисля, че гледаш да не мислиш така за тях като за колегите и това е доста по-добрия вариант, защото нито на тебе помага, нито на тях самите да ги възприемеш като нещо друго. Здравей! Честито ждам! Как се гледаш като работа, като нещо, което трябва да свършиш, като сцена между двама човека, нещо трябва да се случи между тях, единия иска нещо, другия друго и така. Гледаш да не си мислиш за имената. Поне аз точно първия снимачен ден имах с първата ми сцена, въобще беше с Стефан. Естествено, че се притесних, но както ти казах, просто гледаш да си свършиш работа. Това, което е по-важно, отколкото другото. Да, най-важното е да си свършиш работа. Ако трябва да избереш между сцената на театъра и снимачната площадка, кое би избрал? Не би ги делил, те са много различни. Няма причина да избираш едното или другото. В България много малко се снима, така че не можеш дори да искаш да избереш едното. Примерно да избереш, аз ще се снимам само в филми, няма как да стане. А пък просто много се различи като усещания, театъра, сцената и хората около тебе, в смисъл публиката, това дава някаква енергия, която не може да се замени с нищо друго, което в киното го няма, нали? Но пък там има по-различни неща и двете много ми харесват. Искам да ги правя и не би ги делил, не, искам и двете да си правя. Сюжета на пиесата в момента е много актуална тема в България. Какво ти е личното мнение за ромите и техните деца? Ами, това е сложен въпрос. Мисля, че деца трябва да се правят, ако имаш възможност за тяхното отглеждане и издържане. И ако можеш да им дадеш образование и дом, и въобще някаква възможност в живота, ако можеш да им осигуриш това, не виждам някакъв проблем, но проблема е реално, че не знам, те са много-много детни, обикновено ромските семейства, и се получават, нямат с какво да ги, нямат как да ги издържат, пращат ги на улицата и така, което не е хубаво да се случва за децата със сигурност. Ти се завърна това, търсиш образците, изконните понятия, върху които израсъл Homo sapiens, които старата цивилизация вече е амортизирала. Кои са принципите, които искаш да предадеш един ден на собствените си деца? Ми да отстояват собственото си мнение, да са смели, да искат да се учат, да въобще да са справедливи, да бъдат истински хора. Не знам. Какви са бъдещите ти професионални планове от сега нататък? Ами в Младежкия театър ще започна работа с Маргарита Младенова декември месец по
една пиеса на Бертолд Брехт и за сега това е най-далечния ми творчески план след него. Сигурно нещо друго ще изкочи. Един поздрав. Много да ви е хубаво и да ви се случват, да ви се сбъдат всички мечти. Ви пожелавам. Театър Аржентина в Рим. С вас беше Венелина Пеева, Форум International Press и ТВ Рим.